Личева очерта доста точно рамката, в която се вписва този роман. Автора, както разбрахте, е последовател и горещ почитател на Михаил Бахтин и изгражда романа си по неговата теория. Но моята задача не е толкова да ви запознавам с теорията. От друга страна пък не искам и да ви разказвам романа, тъй като няма да ви е интересно да го прочетете после. Затова ще се опитам да го характеризирам в най-общи линии. Има един цитат в романа, в който до голяма степен обяснява какво представлява той. Той е следният. Умът трябва да се възпитава в духа на парадокса и революцията изисква съмнение. Всъщност това определя и романа. Роман изграден, изкован от парадокси, поради което и е много трудно да се определи неговият жанр. Той може да бъде четен по най-различен начин. Може да бъде прочетен като исторически роман, защото в този роман е цялата история на Парагвай. Като се започне от най-далечната, от изконните собственици, стопани на тази земя, индианците гуарани с тяхната митология, и се мине през по-скорошната история на Парагвай, 18, 19, 20 век, които са години на редуване на диктатури. Тоест, още от 19 век, когато страната е разкъсана от първата, може би най-жестока война в Латинска Америка, войната на Парагвай срещу Тройния съюз на Аржентина, Бразилия и Уругвай, която реално подлага на геноцид парагвайския народ. Втората война в 834-5 година, войната за областта Чако срещу Боливия, в която, за разлика от първата, Парагвай печели, но реално остава почти обезлюден. Тоест, това е една страна, която за нас е непозната. Още по-малко позната е нейната литература. Познаваме Аугусто Роа Бастос като един от изявените представители на новия латиноамерикански роман с Син Человечески и Аз Върховният, и всъщност това е всичко, което знаем за Парагвай. Романът Зимата на Гюнтер, както казах, може да бъде разглеждан като исторически роман и по-скоро като опит за спасяване на националната памет. Не случайно този роман е обявен от Министерството на образованието за роман с национална ценност в областта на историята и образованието. Т.е. той се изучава като основна литературна творба. Ще прекъсна само за една секунда, защото дойде директорът на Институт Сервантес и заради него нашите студенти от магистърската програма, които ще извършат симултанния превод, сега ще трябва да превеждат и не знаят дали ме чуват в момента, но ги моля да започнат да превеждат, за да може господин Хавиер Валдивелсо да следи представянето. И може би да му дадем слушалки. Да, разбрах, че колегите преводачи са вече предупредени и можем да продължим. Говорих за това, че романът може да бъде прочетен като исторически. Същевременно може да бъде прочетен и като политически роман, защото като политически роман ние разбираме борбата за свободата на словото, за отстояването на определени политически възгледи. Всичко това го има на лице там. Може да бъде прочетен като криминален роман и даже направим и впечатление, че при едно от поредните преиздания на романа някои от критиците го определят именно като криминален роман. Със сигурност има такъв елемент, защото са извършени 3 убийства, които остават неразкрити. В течение на романа читателят си изгражда представа за това кой може да бъде извършителят и дори към края на романа вече притежава доста доказателства и е убеден кой е той, докато вече в съвсем последните страници на романа, само в едно изречение, авторът изяснява кой уби генерал Ларейн. Аз лично имам съмнение, казвам ви го с надеждата, че вие ще прочетете романа и може би ще търсите това изречение, но допускам много от читателите въобще да не го забележат, да го прескочат. И всъщност то не е ключов
ключово, не е решаващо, защото в края на романа читателят вече не се пита кой уби въпросния генерал, а е много по-развълнуван за съдбата на младите герои. Този роман може да бъде прочетен като любовен, розов роман, дори като еротичен роман. Няма да навлизам в подробности. Авансирам, че има и такава нишка, която също е интересна. И, както виждате, българското издание има една на пръв поглед фриволна корица, която обаче отговаря напълно на съдържанието му. И ето поредния парадокс. Зимата на Гюнтер. Не Гюнтер е главният герой на романа. Главният герой на този роман са жените, по-скоро женските образи. А те са няколко. Университетската преподавателка Елиза, която тръгва от нисшите слоеве на обществото, но в романа вече е човек с утвърден авторитет, който може да се позволи да се държи както на него му харесва. Младите герои на романа, Вероника, произхождаща от висшето общество, но загърбила неговото лицемерие. Соледат, всъщност, главната героиня, около която се върти действието на романа и за която читателят очаква да види какво ще се случи накрая, която обратното е принудена да печели хляба си по начин, който обществото осъжда, но който по никакъв начин в никакъв случай не я заклеймява. Изобщо тук има едно много интересно разграничение в отношението към моралните норми. Всъщност, докъде можем да кажем, че моралът е валиден? Той е действително общочовешко понятие, но може да бъде разглеждан по различен начин. Зависи какво стои зад него. Защото именно тази, да наречем различна нишка, по един от героите, въпросния генерал Ларейн, всъщност граничи с перверзия. Това е нещо, което авторът изразява по един много деликатен начин, оставя читателят да направи сам своите изводи. Какво друго да кажа за този роман? Не бих искала да го разказвам, защото мисля, че всеки може да открие там нещо, което го интересува. Няма да говоря и за автора, защото филмът, който ще видите след малко, е посветен на неговия живот. Ще кажа само, че това е един от най-големите съвременни интелектуалци на Латинска Америка. Със сигурност е най-универсалният парагвайски писател в момента, от живите след Аугусто Роа Бастос. Ректор е, както ще чуете, не само от мен, и професор Личова на университета Унинорте, една много интересна личност. И може би това, което не спомена професор Личева, защото говореше в общ теоретичен план, в какво литературно течение се вписва този роман, това е течението на постбума. И всъщност човекът изковал термина постбум, именно авторът Хуан Мануел Маркос. Мисля да се огранича с това представяне. Ще се радвам, ако съм събудила у вас интерес към романа с подробностите, които дадох. Няма да кажа кой уби генерал Ларейн, нито как завършва романа, но във всеки случай можем да го определим. Всъщност това е интересно. Той се вписва изцяло, без да е декларирано, в тенденцията на антидиктаторския роман. Всъщност, името на последния диктатор Алфредо Стреснер на български, срещу който фактически протестира Хуан Мануел Маркос с този роман, се споменава на едно единствено място, и то в една въображаема среща на президента на Парагвай Солано Лопес от 19 век с Карл Маркс в Париж. Въображаема, разбира се, среща, на която Карл Маркс му казва в друг ред на мисли, всъщност може ли да има нещо по-лошо от Стреснер? Казва го в края на 19 век, диктатора Стреснер падна от власт през 88-9 година на 20 век. Както виждате, този роман е изпълнен с парадокси, трудно може да бъде определен като жанр, понякога човек всъщност се запитва, докато го чете, кой говори, какво казва, ориентацията не е много лесна. Но пък това ми се струва, че е едно от предимствата на романа. Благодаря ви и